Добър ден, аз съм тук. Така, както виждате, в момента съм нещо като капан, но го направих нарочно, защото да си заварда пътя зад мен. Намерих едно айрон и се чуя какво да го правя. Може да дадете идея какво да правя с едно айрон. Шигам се. Като цяло, в този клип малко ще поговоря за училище, защото знам, че надали вие много и се слуша за училище, т.е. училище. Кой му се слуша за училище. Но ми е интересно просто напоследък как се развиват някои деца, без да споменавам имена. Радо! Така, няма да споменаваме училища. Стойчетата! Така, има такива ученици, дето просто отиват само и само за да дразнят други, да ги бият. Айде да не ги бият, ма да ги правят бели мечки. С което стигаме до въпроса. Белите мечки, кой ги измислил? Защото те са глупава идея. Тоест, това е все едно някой отива, взима си нов телефон за към 300-400 лева, и отиват, правят го бяла мечка и ония, айде чао, няма телефон. Защото ние са го направили бяла мечка. Бялата мечка може да прецака много неща. Да. Но стига толкова бели мечки. Да говорим и за учителите, които са много добри. Някои. Защото по-точно, защото има учители, които просто си нямат представа. Което ми напомня, че имаме една госпожа Поболски, която преди време ни каза, че отишла на състезание кандидатствала за нашото даскало, да е учителка. Имал някакъв, който пита, зад нея, и я пита, какво е това? Представяте ли си? Кой ще отиде на изпит за учител и ще пита, за какво става дума? Или какво е това, или от този сорт? Кой? Кажете кой? Ако имате идея или сте имали подобни случки, моля пишете ги в коментарите. Без отрицателни коментари. Ще пиша 10 000 пъти без отрицателни коментари. Да се знае. Защото разбирам да мине една година, клиповете ми да се стъпя. Обаче аз се надявам клиповете да са интересни. Коментирам. Правя каквото мога. Не пускам много шигички, защото съм малко така. Аз съм един от по-сериозен съм от някои други хора, които снимат клипове на Майнкрафт. Защото живота ми не е от най-цветните. Хубав е. Страхотен живот имам, но просто е от най-цветните. Имам и хубави новини, което ми напомня, че в петък имахме едно състезание и аз се справих добре, сравнително. Имам златен медал. Не знам това добре ли е, зле ли е. Шегам се. Златен медал, това си е много добре. Като се знае, че преди не се справях добре. Изведнъж е така да стане добре. Е хубаво. Останало е. Какво направих? Виждате, копая вече някакво там време дадено. Трябва да внимавам кога слагам точно. Какво друго? Майнкрафт. Да поговорим за Майнкрафт, да ви правим на нея клипове. На това ми напомня, че гледах клипове на един Вено далече с едно, който негови приятел Спарко правил веднъж клип на как да оцелеш първата нощ, какво да направиш. И там някакъв в коментарите му написал, аз играя Майнкрафт от 6 години. 6 години. В момента това такова напише, трябва да е много тъпо, защото как 6 години? То са минали едва 2-3 години минаха, откакто създаде на играта. 6 години и 6 години не се знае дали бил издаден и това. И кое 4. За него не съм сигурен. Играта между почва е много хубаво. Предполагам вие да играте. Ако имате силни компютри, правите и клипове. Добра играта. Аз няма да правя клипове, защото компютърът ми е слаб. Просто. Като фасул. Всеки обича фасул. Който те обича фасул, не обича живота.
Фасула е... Фасулски. Глупости говоря. И копая само. Нищо друго не правя. Но той и такива моменти трябва да има. Майнкрафт не е само забава. Трябва да има и моменти, в които да копаеш и се чуеш. Абе, кога почнах да копая, кога ще свърша. Трябва да има и такива моменти. Майнкрафт не може да е само забава. Примерно като търсиш диаманти, което ми напомня, че аз не мога да намеря диаманти понякога за седмици. Не мога да намеря диаманти. Включвам един свят. Значи имам един приятел. Той включва свят. Още първата нощ за половин час ще се апгрейдне, ще си намери айрон, ще си намери и портокали. Глупости. Айрон. Ще си намери и диаманти. Всичко ще си намери. За един час. Аз за една-две седмици не мога да намеря диаманти. Айрон, добра, айде. Айрон всеки път намирам първия половин час. Но диаманти просто адски трудно се намират в моя свят. Моите светове. Да се надяваме, че предния клип, епизод 3, беше достатъчно кратък, за да мога кача. Графиката да се надяваме, че поне се вижда нещо. Охо, намерихме пещеличка. Пещеличка намерихме. Сега ще експлорнеме. Как обаче? Ето така. Някога малко ме страх от тия пещерички. Гледайте. Сайто, аз обикновено като играя, като експлорвам пещери, е така правя. Е така, за да ме нападнат гръб и ходя само натам. И е така експлорвам пещери и е по-удобно и не мога да нападнат гръб, защото ти фактически си ги блокирал. Тук има ли нещо? Нищо. Подявайте. Добре. Тогава, след като тук няма нищо, тръгваме натам. Няма какво да правим. Сигурно ще видим някоя зомби. Намерихме лапис лазули. Ако някой не знае, лапис лазули може да се взима с каменна кирка. Намерихме копър, фейскем. Айде, зомби, почна се. Гледай се. Гледай къде ми е тъпия меч. Аре бе. Аре лаве. Аре бе. Гледайте. Много тъпо зомби. Което ми е повече един път ми се случи с тия зомбита да са малумни. Да ми се падне айрон меч. То всеки се случва, да? Просто стана. Така айрон меч ще падне от зомби. Какво са ти, бе? Ще подкопая. Казвам ти. Умри! Ай! Добре. Клипа беше до тук, защото учителя ми дойде. Или също на учителя ми дойде някой. Дойде. Ендермен! Край с клипа. Чао. Ще се видим в следващия клип. Адиос!